Самозалепващи винилови панели за под с ПВЦ покритие са идеалното решение за лесна и бърза подмяна на подовата настилка, без да е необходим професионален монтаж. Предлагаме ги в два варианта: 90 на 15 см с имитация на ламинат и 45 на 45 см с имитация на плочки. Ето какви са и предимствата. Поставянето е лесно и можете да го направите и сами, без помощта на майстори. Панелите са дълготрайни. Изработени са от висококачествен винилов материал с ПВЦ покритие, което осигурява устойчивост на износване. Те са с офис покритие, което ги прави идеални дори за обществени помещения с по-интензивно натоварване. Безопасни и екологични са. Нетоксични са, без мирис и подходящи за всяко помещение. Дори и детски стаи. Водоустойчиви са и се почистват лесно, без риск от повреждане при контакт с вода. Осигуряват шумо и термоизолация. Това допринася за допълнителен комфорт и уют в дома. Гъвкавата им структура позволява монтаж и върху твърди и равни повърхности. Монтажът е максимално опростен. Премахвате защитния слой и поставяте панела върху чиста и равна повърхност. Лесно се режат с ножица или нож. Така се адаптират към необходимите размери. Изработени са от винил с ПВЦ покритие. Тези панели са издръжливи, надежни и запазват външния си вид за дълго време. Всичко, което трябва да направите, е да ги залепите и ще имате нов под само за един ден.